Тръгнете си с добро! Тръгнете си с добро! Тръгнете си с добро! Давайте топкички, бъдете малко, че се осравите ушите! Няма да ударите никой, не се притеснявайте! Тръгнете си с добро! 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 Дивете по-кратки нагоре! Дивете по-кратки нагоре! Тръгнете си с добро! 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 Дали се случи така? Палачовци! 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 Подарете им памперчета, няма нищо лошо, не мислим за вас. Не искам да се освинете и да не риши толкова много и за това ви подаряваме малко памперчета. Така решиха българските майки, които са на протести. Казваме, ще изнесем всички памперси вкъщи и ще ги подарем на ОДМР. Прилипиха такъв търгой, ще може и търгой. Все тая. Да. Няма проблем, с тъмни дола се прехвърляйте на тръгна. Тръгнете си с добро! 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 Не трябваше да се обърнете на обратно и да пазите нас. Тук сме все майки и деца. Що ти да нас? Така остава. Хубаво минете назад, да се вижда. От майки съм това не се Върни го формата, един със слаба пампер, само да ви покажа. Аз всеки имаш? Нещо долу. Един със слаба пампер, за да се чука.
талента, под талента, че си бъдете. Вземи